Вече 114 години Женевският автомобилен салон привлича най-смелите, атрактивните и екзотичните коли на планетата. Както винаги, екип на Колела посети и тази годишното издание, за да ви покаже какво ще е на мода в автомобилния свят през следващите 12 месеца. Започваме с 10-те най-важни серийни модела от Женева. Peugeot 208. Французите имат един от най-добрите дизайнери в света и нямаха търпение да видим какво ще направи той за новото поколение на най-ключовия им модел. Резултатът не излага очакванията. Новото 208 е сред най-привлекателните коли в своя клас. Освен това, за пръв път в историята идва и с чисто електрическа версия, която може да измине до 340 км с едно зареждане. Mazda CX-30. Японците отдавна се нуждаеха от кросовър, който да предлага малко повече простор и багажник от CX-3, но по-достъпна цена от CX-5. Логично беше да се казва CX-4, но това име вече е заето от един модел за китайския пазар, така че вместо това получавате 30. Това е градски кросовър с идеалните за Европа размери, който ще се предлага и с революционния нов SkyActiv X, бензинов двигател с икономията на дизел. Mercedes GLC. Това не е нов модел, а само фейслифт. Причината да го включим сред най-важните премиери от Женева са две. Първо, в последните години това е най-продаваният модел на Mercedes в България. И второ, обновената кола идва с нова мултимедия, нови двигатели и с първата си версия мек хибрид. Skoda Kamiq. Дългоочакваният наследник на Yeti няма особения дружелюбен чар на предшественика си, но предлага повече комфорт и по-агресивен дизайн. Като начало ще се предлага с 3-цилиндровия 1-литров мотор на Volkswagen, с помощни 1.5 турбо, както и с 1.6-литров дизел. Цената ще е чувствително под тази на Karoq. BMW 7 серия. Също фейслифт, който обаче предизвика доста повече шум от много чисто нови модели заради драстично оголемената предна решетка. Това дизайнерско решение си има почитатели и врагове, но по-интересното при седмицата е обновената мултимедия, разширената автономност и новата хибридна версия, която произвежда 2,48 грама въглероден диоксид на километър. Bugatti Voiture Noir. Това не е точно серийна кола, защото съществува в една единствена бройка, но не е и концепт, защото е напълно готова за пъти и вече си има собственик. Името му се пази в тайна, но знаем, че е платил почти 17 милиона евро за удоволствието да кара това чудовище с W16 мотор, 1600 конски сили и 420 км в час максимална скорост. Цената включва и пълен резервуар с гориво, без майтап. Кьонигсек Еско. Шведите имат амбицията това да е първата серийна кола, способна да вдигне над 480 км в час. Задвижва се от 5-литров V8 мотор с Twin Turbo и 1280 коня, които обаче могат да скочат до 1600 при употребата на по-калорично гориво. Остава само един проблем – да намерят производител на гуми, достатъчно смел да обуе това чудовище. Pininfarina Battista. Дълги десетилетия това италианско ателие беше еталон в дизайна. Сега, благодарение на милионите на индийския гигант Mahindra, той иска да се превърне в производител и пълноценен конкурент на Ferrari и Lamborghini. Първата му кола е електрическа, с 1874 конски сили и под 2 секунди за ускорение от 0 до 100. Renault Clio. Визуално новата генерация може и да ви разочарова, особено на фона на ефектното Peugeot 208. Но под умерено променената външност, новото Clio е всъщност съвсем различен автомобил, стъпил на нова платформа, разполагащ с мека хибридна система и с новия бензинов турбомотор, разработен съвместно с Mercedes. Polestar 2. Дъщерната компания на Volvo за електромобили представи втория си сериен модел, който директно се цели в модел 3 на Tesla. Шведите обещават 500 км пробег с едно зареждане, 402 конски сили и цена под 40 000 евро.